Да ще играем Dream League Soccer и не искаме зарежда. Ето. Ще поиграем някакво матча. И ще видим дали си възвръщам формата, която бяхме играли преди, или подавам на Неймар към Меси, Погба, Димитри Пае загуби топката и я отнема отново. Меси опитва с глава вратаря спасява. Меси и Салата ги спаси. Квадрадо за Погба за Уилям към Меси. Меси за Неймар към Суарес. Уилям отнема топката и подаване. Тук дали подава на Пае напред към Меси. Меси губи топката. За жалост. Пае отнема. Подава към Суарес. Суарес към Неймар. Неймар медиа фланг. И трябва да направя смяна, защото както гледам здравата много изморени. Допуснем гол и вдигнем местото на Меси. И тук ще сложим много на място на Рума. Малко мисля да сменя Донарума с Буфон, не знам, ще видя какво ще направя. Тук Пае за Роналдо, Уилям за Меси гол, Санчо Сада. Суарес, Уилям сега с топката. Жълт картон, само жълт. Тук Меси. Не, ето така. Дали ще вкараме сега, ще видим далече. И покрай вратата минава този шут. Нямаме късмет. И тук дали ще има гол? Тук се опитва Алаба да отнеме. Белерин спасява положението, дами и господа. Меси за Роналдо. Дали ще вкара шут на Роналдо? Греда. Добавка и гол. 1-0 в 45-та минута. Какъв гол, дами и господа. Прекрасно изпълнение. Ето Греда и в добавката гол. И сега ще продължим така 1-0, след малко ще спре ще свърши по времето. Тук отнемат 1-0 преднина и тъпи реклами. Сега ще видим какво ще направим второто по време, дали ще можем да вкараме още голове. Уилям за Меси за Суарес. Суарес пробива. Няма никой. Шут на Суарес, спасяване. Какво спасяване на вратаря на Мец? Роналдо към Меси. Меси към Уилям. И тук пресечен бе паса за Суарес. Тук подаване. Белерин подава напред за Роналдо. Роналдо за Погба. Суарес и пак пресечен паса. Меси подава за Суарес. Суарес връща пак на Меси. Роналдо се опитва
тогава не се получи. Тук сега ще видим какво ще стане и не. Нашите не можаха да стоят. И мисля да направя една смяна. Ще сменя Буфон и Донарума, нека си почина малко Донарума. Ще сменя Уилям и Каутиньо. И готово. И да се починят малко, защото ще ни трябва за мачовете. Уилям към Меси, за Суарес. Тук Суарес. Навлиза. Роналдо иска топката. Роналдо връща за Белерин. Белерин за Пае и какво не се получи подаване. Роналдо. Към Суарес пресече ме паса. Не. Да, тук дали тук опасно, става много опасно за нас. Имаме крехка преди нас 1-0, дали ще можем да я направим тук. Роналдо, вижда Меси. Меси, сам Меси. Да, за Суарес, шут на Суарес, много лек. Много лек. Много лек беше този шут и свърши само 1-0. И така съм с 9 точки. Не. Сега ще видя. Ако искате, мога да поиграя и онлайн мачове. Ако искате, ще има и стримчета в YouTube, ако искате. И ето вижте ми отбора. Маркус Рашфорд са резервата, Караско, Каутиньо, Дибала, Роналдо, Алба и Буфон. Не знам, може да има стримове днес или утре. И това ще бъде всичко от нас. Ако ви харесва видеото, дайте лайк, subscribe и чао!